Днес ще правя бисквитена торта. Трябва ни прясно мляко, топло, малко какао. И сега го оставяме на една страна да изтине. И започваме с крема. Сега си разбиваме сметаната. Оставяме и сметаната на една страна. Слагаме един банан в блендера. Пасирания банан го оставяме на една страна. И маскарпоне. Нали няма да сложа захар? Можеше да сложа и захар, нали знаеш? И ние още 100 грама пудра захар. Разбиваме. Добавяме и пасирания банан. Сметаната. Я виж, да му сложа ли захар? Сигурен ли си? Защо? Взимаме си тавичката, млякото. Сега си топкаме бисквитките и ги нареждаме. Слагаме крем. Знаеш ли, че са намалили грамажа на шоколада Милка? Да, с 10 грама е намален, от 100 грама вече е 90. Много долни. Предпочитам да ми вдигнат цената. Няма да си вземам 100 грама шоколад. Да. Сега ще си направим ганаш за тортата. Радвам ти се, виж такъв сладичък. Поджапанки, бели чорапки. Има хуца, ще облизаш лъжичката. Тук ми направи мизерия. Страшен си. Да, и сега някак си тая торта трябва да я сложим в хладилника. По-вкусна бисквитена торта не си ял. Направо златни ми ръце, както казват в турските сериали. Няма да я пробваш. Няма.